Плениха български кораб с наши моряци в Арабско море. Кои са похитителите и поискан ли е вече откуп за екипажа? Най-вероятно с ирански флаг, сомалийци, най-вероятно пирати. Бюджетът на трупчета. Парламентът не събра кворум, за да започне работа. Няма кворум, не може да се открие заседанието. Благодаря ви, колеги. Междувременно представители на Възраждане опитаха да влязат в областната управа заради паметника на Съветската армия. Зимата се връща. Оранжев и жълт код завалежи в цялата страна. Европейският съюз отваря преговорите за членство на Украйна и Молдова. Лидерите на Евросъюза без Унгария взеха историческото решение. Още за отзивите предаваме на живо. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! Втори ден напрежението около демонтажа на паметника на Съветската армия спъва работата на депутатите, а бюджетът на държавата остава на трупчета. Провали се и днешното заседание на парламента, след като депутатите не успяха да съберат кворум, за да започнат работа. Напрежение имаше и пред областната управа на София, в която общински съветници и привърженици на Възраждане се опитаха да влязат. Протестът им продължава пред самия паметник. Темата обобщаваме с репортерите на Нова. Започваме с Мариана Торманова и блокираната работа на парламента. Мариана, слушаме те. Здравей! Добър ден! ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС. Днес отсъстваха от залата и въпреки двата опита, кворум не беше събран от опозицията. Заподозряха, че причината била в коледно партия от страна на ДПС. Още вчера обаче беше внесен проект на решение, който беше подписан от лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, от Кирил Петков и от Делян Пеевски с предложение днес в петък да няма заседание на парламента, за сметка на това да има две извънредни следващата седмица в понеделник и във вторник, на които да бъдат разгледани датата, отмяната на датите за дерогацията и конституционните промени заради бойкота на опозицията. Вчера обаче това предложение не беше разгледано в залата и така не станаха ясни точните причини. Сега се очаква председателят на парламента Росен Желязков да насрочи извънредните заседания за следващата седмица. Втори пореден ден заседанието в Народното събрание беше провалено. Днес не заради опозицията, заради липса на кворум. Отсъстваха управляващите. Няма кворум, не може да се открие заседанието. Благодаря ви, колеги. От опозицията заподозряха, че управляващите формации са били на коледно парти. Управленска немощ и импотентност. Тези хора нямат капацитета да управляват държавата. Единственото, което могат, е да режат глави на паметници. Нямаха дори смелостта да дойдат в парламента, за да се срещнат отново с нас. Очи в очи. Само, че няма как да бягат вечно. Понеделник ще бъдат тук. Може би след като мине банкета на ДПС, подозирам, че най-вероятно днес ППДБ са в ролята или на мажоретки, или на кючек-чийки, да. И въпреки, че вчера заплашиха с бойкот на заседанието, днес дошли с намерението да работят по бюджета на държавата. Видяхте, че лъсна лицемерието на ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Бюджета, плащанията, пенсиите, социалните плащания изобщо не са им приоритет, както вчера твърдяха. Банкета победи бюджета. Колегите от ДПС действително са имали коледно парти. Доколкото разбрах, на голямата коледна трапеза са присъствали и ГЕРБ, Продължаваме промяната. Партито се е превърнало в бал с маски, като Асен Василев се е маскирал на чувал, от който всички са теглили подаръци. Следващата седмица опозицията готви нов протест в залата срещу промените в Конституцията. От Продължаваме промяната, Демократична България заявиха, че нямат притеснения и ще работят извънредно. Надявам се, че до тогава политическите им така фанфари ще спрат и ще можем всички в понеделник по-спокойно да влезем и да си свършим работата. Следващият опит за заседание ще е в понеделник. Утре Конституционната комисия ще разгледа промените в основния закон на второ четене. Сега към Георги Карамфилов и продължаващите протести пред паметника на Съветската армия. Докъде стигна областната управа с демонтажа на паметника и защо представители на Възраждане днес отново окупираха сградата на управата?
Здравейте, колеги. Както виждате, зад мен продължава демонтажа. Вече всичките фигури са с премахнат торс. Рано тази сутрин мъжката фигура, която се намира отляво на съветския войник, горната част от тялото беше премахната и беше свалена с кран. На този фон от Възраждане се опитаха да влязат в областната управа, опитвайки се да намерят областния управител Вяра Тодева, да се срещат с нея и да получат документите на базата, на които всъщност се извършва демонтажа. Те обаче не успяха да влязат в сградата, тъй като имаше засилено полицейско присъствие точно пред нейната врата. Какво казаха от Възраждане, предлагам да чуем. В момента това, което се случва, е, че някой е решил, че паметника е опасен, взе флекса и отива да го реже. Ние това, което искаме, е някое представително лице да слезе, да разговаряме с него и да получим съответната документация. Те отказват изобщо да разговарят. Ако всичко е законно, от какво точно си крият? Паметта си е памет, хубава или лоша тя. И не сме за или против нищо, ние сме за паметта. Мнозина българи имат прадядо, който е загинал във войната, аз също. За нас това е кощунство. Това не беше единствената протестна акция в рамките на днешния ден. По-рано Мая Манолова пристигна пред районната администрация, пред администрацията на районното кметство Средец, като заяви, че областният управител не е изпълнил срокът, който е даден от административен съд София, за да публикува документите, на базата на които се извършва монтажа, а по нейни думи, ако това не се случи до края на днешния ден, съдът ще отмени демонтажа, тъй като основанията за него не са били представени. Нека да чуем. Идвам от съда, еднодневния срок на областната управа вчера е изтекал. До момента няма представени никакви доказателства от страна на областния управител за основанието, на което реже и унищожава бронзовите фигури на паметника на Съветската армия. Ако такова не бъде представено, предполагам, днес до края на деня, съдът ще се разпореди незабавно за преустановяване на вандалските незаконни действия на длъжностни лица от областната управа. Още водещи теми от деня плениха български моряци в Арабско море. Българският кораб Руен, плаващ под малтийски флаг, е бил взет на абордаж край йеменския остров Сокотра. Корабът е собственост на параходство Български морски флот. Плавателният съд е пътувал по курс от Сингапур към Европа. Анна Карадакова ще ни каже, ясно ли е вече кои са похитителите на кораба ни? Добър ден. Часове след като беше съобщено, че 8 българи са на борда на пленен кораб в Арабско море, информацията все още е изключително оскъдна. Въпреки това, първи коментар дойде от властта. Преди минути буквално премиерът Николай Денков заяви, цитирам, че е необходима тишина, за да се проведат преговорите. За разлика от казуса с кораба Galaxy Leader, който беше штурмуван от суданските хуси в Червено море на 19 ноември, тук специалистите по-скоро подозират нападение от пирати. Според британски следователи, в момента, в който корабът Руен се отклонява от курса си и се губи връзка с него, наблизо е имало риболовен кораб с ирански флаг, който преди това е бил в сомалийски води. С това специалистите у нас си обясняват и липсата на информация часове след похищението на плавателния съд. Иначе корабът е построен през 2016 година, което според експертите ще вдигне сериозно и залозите за искания от похитителите откуп. Сигнал за бедствие на около 380 морски мили от йеменския остров Сокотра. Веднага след оповестяването на новината, от параходство Български морски флот увериха, че първи приоритет за тях е сигурността на целия екипаж. В координацията се включи и външното ни министерство. Разполагаме се с информацията за отвлечения кораб и 8 българи, които са в него. Направено е необходимото, за да бъде предадена информацията на всички партньори и институции, на които ще разчитаме да окажат съдействие. Въпреки че официалната информация е оскъдна, експертите са единодушни, че става въпрос за покушение от пирати за пари. Най-вероятно с ирански флаг, сомалийци, най-вероятно пирати. Кораба, доколкото е все още е нов и струва достатъчно десетки, стотици милиони, да не кажа, всичко това се смята, пресмята се от похитителите и те поставят някаква цена, да кажем 10 милиона долара. Водят се преговори, води се пазарлък понякога, цената да се намали. Ако имаше нападение, както беше в предходните случаи с политически мотив, тогава нападателите веднага обявяват своите цели. Ако наистина на кораба са посегнали пирати, то на ход са преговорите. Тъй като всеки кораб е застрахован, тези преговори се водят преди всичко от застрахователите.
което намалява рисковете за екипажа, обясняват специалистите. Екипажът е част от ценността и цената на кораба. Тоест изключвам това, че може да се направи нещо на екипажа, защото той е златната кокошка, от която те очакват нещо да получат. Понякога това отнема месеци. След като дълги години този регион в Арабско море е считан за опасен, близо година нивото на риска там е значително ниско. Затова и на кораба Руен не е имало въоръжена охрана. Този кораб е в компания, в която аз съм работил много години и съм участвал в изготвянето на плановете за борба с пиратски нападения. Мога да ви уверя, че всичко от много години е направено добре. В този район няма основание да бъде наемана охрана. Тези малки лодчици, вие си спомняте, имат доста кадри, на сомалийските пирати или на други, които и да са, те приближават кораба с идеята нещо да излъжат, да питат и се качват с въжета по борда. Когато има петима души с автомати, гранатомети или други оръжия, те обикновено се отказват. За новините на Нова, Анна Карадакова. Историческо решение от срещата на евролидерите в Брюксел. Европейският съюз започва преговори с Украйна и Молдова за присъединяването им към блока. Това стана с процедурна хватка, по времето на която унгарският премьер Виктор Орбан беше помолен да напусне залата. Финансовата помощ за Украйна обаче на този етап остава блокирана. Още за решенията на съвета сега от Антуанета Николова. Тони, здравей, слушаме те. Здравейте! За да може да влезе Унгария, се наложи да излезе Украйна. По-скоро обратното. От залата за първи път, безпрецедентен случай, Виктор Орбан все пак спази заплахата си за вето и блокира актуализацията на европейския бюджет заради помощите финанси за Киев. Но това не попречи по никакъв начин радостта на европейските лидери и президента Зеленски да бъде изразена. Да чуем. Моментът е исторически. Той показва силата на Европейския съюз. Решението вече е взето. Отваряме преговори с Украйна и Молдова. Също така Грузия и Босна и Херцеговина получава статута на страна кандидат. Беше много важно. Искахме да подкрепим Украйна. Това е важен политически сигнал и важно политическо решение. Това е един забележителен успех за Украйна и за цяла Европа. Още една крачка на Украйна към пълноправното членство в Европейския съюз. Благодаря на всички, които ни подкрепиха и осъществиха това, за което се бяхме договорили. Благодаря на всички в Украйна, на нашия екип, който направи необходимото. Това е много работа, да интегрираме държавата, всички институции, всички норми в Евросъюза. Но ние ще го направим. Кванията са Виктор Орбан да продължи да търгува ветото си и за актуализацията на бюджета, а да чуем и премиера Денков какво каза по въпроса. Да погледнем от към хубавата страна. Другите 26 са обединени около точна сметка, с ясни приоритети, с ясни суми, така че действително остана само унгарския премиер. Затова и решението беше, че в момента продължаваме с тези изчисления и през януари ще направим една допълнителна среща, за да се опитаме да вземем и неговото съгласие. Развитие по случая Дебора от Стара Загора. Внасят обвинителния акт срещу задържания за нападението над Дебора Георги Георгиев. Три са обвиненията, които прокуратурата повдига срещу него. Какви са те, ще ни каже Георги Манев, който следи случая. Георги, слушаме те. Здравей! Здравейте! След изключително дълги експертизи прокуратурата най-накрая обяви, че са готови обвиненията срещу 26-годишният Георги Георгиев. Те са три, както споменахте. Първото за нанасене по особено мъчителен начин на 18 прорезни рани. Преди това той е ударил 18-годишната Дебора, която губи съзнание. В резултат на това тя получава средна телесна двустепенна повреда и опасност за живота. Второто е против волята и отново след нанасене на удар е остригал част от косата и отново е нанесъл удари преди да извърши това. Третото обвинение е свързано с заплахи, които са отправени в Казанлък и в Стара Загора за живота на Дебора. Прокуратурата заяви, че ще пледира за справедлива присъда, а по трите обвинения Георги Георгиев може да получи до 10 години затвор. Предстои назначаването на съдебното заседание, което ще продължим да следим.
Информация на Георги Манев по този случай. Благодаря ти. До часове зимата се завръща. Още преди обяд в планинските райони и на отделни места в Североизточна България дъждът преминава в сняг, а до края на деня мокър сняг ще завали и в почти цялата страна. Жълт и оранжев код за дъжд, сняг и вятър е обявен днес. Зимната обстановка по планинските проходи на страната вече създаде затруднения за пътуващите. Тир се завъртя и блокира движението в предела по пътя към Банско и Гоце Делчев. Антон Чавдаров е на място и ще ни каже, Тони, кога се очаква да пуснат движението в района? Здравейте! Преди малко тежката си дума каза трактора, който успя все пак да изтегли завъртелия се камион, но сега предстои изтеглянето на двете огромни колони, които се образуваха и от двете страни. Много бавно се случва всичко, защото докато чакаха в колоната, много тежкотоварни камиони впоследствие не успяха да потеглят и така се получават допълнителни проблеми. В момента се пропуска движението в посока Банско, но сами виждате, че зад мен автомобили не идват, тъй като много бавно се предвижват всички. Просто се заледи пътя и наистина предвижването се случва много трудно. Иначе камионът, който причини всичко това, който се завъртя напречно, стана ясно, че преди да се отправи към предел, е бил предупреден от полицейски патрул. Дори полицаите са опитали да го спрят, но той ги е подминал, продължавайки напред и след това затваряйки за около час и половина пътя. Час и половина, в който снегът много натрупа и наистина в момента положението е трудно предвидимо. Оставаме тук, за да ви информираме в следващите ни емисии. Информация на Антон Чавдаров. Тони, благодаря ти. А сега към местата, на които ще се радват на снега, откриват зимния сезон в Боровец и Пампорово. В Банско дават старт на туристическия сезон в събота. Каква ще е цената на лифт картите и колко е дебела снежната покривка в Пампорово, ще ни каже сега Благой Бекриев. Благо, здравей! Здравейте! Истинска зимна приказка по пистите в Пампорово, рай за ски любителите и сноубордистите. Преференциални са цените, но само за днес. За откриването на сезона, тук в Пампорово цената на картата е 5 лева, а в Боровец цената е 1 лев. Снежната покривка за сега е около 30 см, но натрупаната през последните няколко дни снежна покривка и допълнително произведени изкуствен сняг дават възможност ски зоната да отвори. За района на Пампорово и Смолян днес обявен червен код от синоптиците. В ниските части на Родопите в момента вали проливен дъжд, а по високите места се очаква след час да премине в сняг, като през нощта срещу събота да натрупа и сериозна снежна покривка. Очаква се сериозно и застудяване, като температурите спаднат рязко и се очаква тук през нощта дори температурата достигне до минус 11 градуса. В района на Пампорово има и засилено полицейско присъствие. Официалното откриване на сезона е точно в 15 часа от министъра на туризма. Повече подробности очаквайте в следващата ни емисия новини. Информация на Благой Бекриев. Благодаря ти, Благо. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на нова.bg. Новините на Нова. Довери се на